Беше изградена фериботната връзка. 3 милиона 750 хиляди тона возихме тогава. 48 часов график на 4-те кораба. БМФ придоби 2 прекрасни кораба, тогава най-големите в света. Другите 2 бяха на Одеското черноморско параходство, ЧМП. 108 вагона, 48 часов график, да се возят, значи от едно натварване до следващото натварване от брега, това бяха невероятни обеми. Ние получавахме и превозвахме около 12-14 милиона тона нефт. Ние вкарвахме по 1 милион и 650-670 хиляди тона дървен материал. Ние изнасяхме в интензивния период на консервите по 8-900 тона в корабен тонаж от пристанище Варна. БМФ даваше чиста печалба, вноска в бюджета около 90 милиона долара годишно. Разделяме се в чашите уха, кафето ни последно откровение. Усмихваме се, за да не признаем излишното, нечакано вълнение. Ето в този миг недоловимо превръщаме се в песна от мълчание, а спомените раждат се незрими, събуждат се и парят като рани. Животът ни променя, тази среща ни разделя вече. Вярвай, тази още в мене, живота ни в тази малка вечност. Животът ни променя, тази среща ни разделя вече. Вярвай, пазя още в мене, живота ни в тази малка вечност. Кой от нас е искрен? Отивам си и късам тази струна, но ето казвам ти последна истина. Обичам те без думи. Зная, животът ни променя, тази среща ни разделя вече. Вярвай, тази още в мене, живота ни в тази малка вечност. Зная, животът ни променя, тази среща ни разделя вече. Вярвай, пазя още в мене, живота ни в тази малка вечност. Зная, животът
живот ни променя. Тази среща ни разделя. Може да кажем, че основоположниците на тази електротехническа индустрия в България са силнотоковия завод в София и радиозавода в София. Там се създават първите масово кадри, които след това размножават, така да се каже, тази технология в редица предприятия в България. През декември 1947 година се създава Държавно обединение за електротехническа промишленост Елпром. Построяват се първите 5 големи завода – силнотоковия и слаботоковия завод в София, завода за електрически лампи в Сливен, завода за кабели и проводници в Бургас и завода за малки електродвигатели в Троян. Машините и инструментите за оборудването на заводите са внесени от Съветския съюз. В Съветския съюз Унгария и Чехословакия са обучени стотици български инженери и изпълнителски кадри. През 1951 година е приета перспективна програма за развитието на електропромишлеността за следващите 15 години. Изграждат се десетки специализирани заводи и фабрики. Трудно може да се намери населено място, в което да не е организирано производство за електрическата промишленост, осигуряващо поминък на десетки хиляди хора. Завод Ворошилов е построен през 1949 година по съветски проект. Произвежда радиоприемници, телефонни апарати, автоматични телефонни централи, нискочестотни усилватели, електромери, стрелкови измервателни уреди, първите български телевизори. Разрастването на продуктовата листа налага изграждането на 11 специализирани завода. На тях през следващите години стъпва развитието и на мощната българска електронна и телекомуникационна промишленост. Заводът е разрушен през 2008 година. Силнотоковият завод Васил Коларов е построен в село Илиянци, Софийско, през 1950 година и е един от 16-те завода, включени тогава в структурата на Елпром. Производството покрива 95% от потребностите на България. Големи количества са изнасяни в Съветския съюз, Виетнам, Бангладеш, Ливан, Иран, Гърция, Нигерия, Сирия и много други. И до днес над 400 български силови трансформатори работят безотказно в тежките условия на Пакистан. За заводите КАМАЗ са изнесени специализирани трансформатори за електропещите, управлявани с компютър, и заменят доставяните от американската компания Westinghouse. До 1989 година използваните в страната трансформатори с мощност до 40 МВт са изцяло българско производство. През 1997 година заводът за силови трансформатори е продаден на Hyundai. Преди приватизацията предприятието има поръчки за 7 години напред, основно за износ. След сделката, Hyundai прехвърля изпълнението на поръчките в Южна Корея. В един далечен град на малък тих площад стояхме ти и аз, безкрайно влюбени, почти изгубени сред този шумен свят. Две маси сместени под стари кестени и само ти и аз. Остава спомена, в който с теб се търси. Едно кафе пред теб, едно кафе пред мен и ваза без цветя. Стоях смутена аз, ти също безсмутен и влюбен без света. Две маси сместени под стари кестени и само ти и аз. Остава спомена, в който с теб се търси. Помня тих далечен град, помня малък стар площад, помня само две звезди и под тях аз и ти. Помня тих далечен град, помня малък стар площад, помня само две звезди и под тях аз и ти. Кратка нощ и оня дълъг час и оня късен влак,
дойда, каза ти, ще чакам, казах аз, и ще се срещнем пак. Нима си сместени под стари кестени и само ти и аз. Остава спомена, в който с теб се търси. Помня тих далечен град, помня малък стар площад, помня само две звезди и под тях аз и ти. Помня тих далечен град, помня малък стар площад, помня само две звезди и под тях аз и ти. Помня тих далечен град, помня малък стар площад, помня само